Здравейте на всички! Аз съм Венислава Атанасова, директор на Център за професионално обучение в сферата на красотата. И за да не празнословим, сега искам да открехна прозореца, откъде регулират центровете за професионално обучение, какво да се гледа при записване на курс и въобще с кои закони ние работим. Центровете за професионално обучение или академии, така наречените, с кои закони ние работим, защото вчера имаше коментари, които просто няма как да отговоря на тях, тъй като всичко това е едно празнословие, много така ниска топка на жаргон казано. Това показва колко образовани са някои от преподавателите, които маникюр, педикюр, ноктопластика говорят, защото слава богу за фризьорите и за козметиците нивото е малко по-така високо. Затова, за да не празнословим, сега ще ви покажа. Ето това е сайта на Национална агенция за професионално образование и обучение. Така, тази агенция, ето тук натискаме за НАПО съкратено, издава и отнема лицензии за професионално обучение, осъществява контрол на дейността и оценка на качеството на обучението на лицензираните институции и така нататък. Значи това е сайта на Национална агенция за професионално образование и обучение, в който може да видите абсолютно всичко, което засяга центровете за професионално обучение и законите, по които работят те. Ето тук в нормативни актове, като чукнете, и има различните закони, по които работят центровете за професионално обучение. Закон за насърчаване на заетостта, закон за професионалното образование и обучение, който е много важен за нас, закон за предучилищното и училищното образование, който също е много важен за центровете, закон за степента на образование, общообразователния минимум и учебния план, закон за признаване на професионална квалификация, закон за достъп до обществена информация. Виждате ли сайта? Виждате ли тези всички закони? ЦПО-тата, центровете за професионално обучение, работят по тези закони. Ето тук имаме държавни образователни стандарти. Така, държавни образователни стандарти, публикувани в Държавен вестник, проекти на държавни, ДОС, съкратено същност на държавните, документи за разработване на ДОС. Така, ето тук имаме списък на професиите по професионалното обучение. И вижте, те са на кодове. 21 изкуство, 22 хуманитарни науки, журналистика, 34 стопанско управление. Нашия код е 815. Момент само. Така. Услуги за личността. Така. Транспорт, опазване, услуги за безопасност, така, социални услуги. Ето го нашия код, услуги за личността, професионални направления, код 815, фризьорски и козметични услуги. И вече това са съответните кодове на професиите. Професия фризьор, козметик, маникюрист, педикюрист и инструктор. Това са различните професии, към които има съответно специалности. Ето като чукнем на фризьор, има специалност дамско фризьорство, втора СПК отпаднала, мъжко фризьорство, втора СПК отпаднала и вече тук имаме фризьорство, втора СПК, това е специалност фризьорство и организация и технология на фризьорските услуги, трета СПК, степен на професионална квалификация. Виждате ли? Ето маникюрист, педикюрист, имаме маникюр, педикюр и ноктопластика, втора степен на професионална квалификация, организация и технология на маникюрната и педикюрната дейност, трета степен на професионална квалификация. Това са професии с техните специалности, като всички други, виждате ли? Има отраслите с това транспорт, опазване на околна среда и така нататък и съответно към тях има професии с съответните специалности. Маникюр, педикюр, ноктопластика е професия с съответните втора и трета степен на професионална квалификация. Държавните образователни стандарти всъщност са
по тях се правят програмите, по които преподаваме. Ето дизайн. Отиваме на 815 нашия код. Някой беше написал: хайде бе, сега и английски ще уча и не знам какво ще уча, за висше образование ще уча, маникюрист, не знам си какво. Защо подценявате така тази професия? Знам защо. Защото има преподаватели, които самите те не знаят какво правят, по кои закони работят, няма цензията, която да... Ето 815, държавен образователен стандарт за маникюрист-педикюрист от 2020 година. Ето влизаме тук и виждате ли наредба номер 15 от 18 юни 2020 за придобиване на квалификация по професията маникюрист-педикюрист. Тук са описани общи положения, съдържание на държавния образователен. Така, ето тук е програмата, Educator се написала, пише, че програмите си ги правят центровете сами. Да, но те ги правят по държавния образователен стандарт. Ето, има изисквания към кандидатите. Вижте, наредбата. Нали? Ето, тук са професиите. Ето, вижте, тук са ЕРУ. Единици резултати от учене, с които трябва да излязат съответно след като запишат курс учащите се. Няма да чета, защото е много. Знам, че ви е скучно и че няма да искате да прочетете, но ето вижте. Здравословни, безопасни условия на труд, това е от общата част. Маникюрист, педикюрист е професията. Трета НКР, ниво по Европейската квалификационна рамка, пак трето. Вижте, знания, учения, компетентности. После имаме икономика, единици резултати от учене 2, икономика. Виждате ли? Знания, умения, компетентности. Вижте, познава общата теория на пазарната икономика, запознате с икономическия проблем, скъдност, ресурси, избори и така нататък. Между другото, по общата и по отрасловата част, преподавателите трябва да бъдат със съответното висше образование по самата специалност. Например, икономиката трябва да ви я преподава човек, който е с висше образование по икономика. Биологията, предприемачеството, трябва да ви преподават хора, които са с висше образование по съответната специалност. Това го пише в Закона за професионалното обучение и образование, както и в Закона за училищното и предучилищното образование, с който трябва да работят центровете. Ето вижте. Вижте с колко компетенции, знания, умения, компетентности. Вижте, на всеки един модул участва в обработването на информация с ИКТ, изброява интернет търсачки, знае за съществуването на вярна и невярна информация, познава не знам си какво си. Ето, вижте, комуникира с ИКТ, изброява доставчици на услугата и така. Познава софтуер за създаване и редакция и така. Вижте колко много неща. Професията маникюрист-педикюрист, това е професия и тя има законови уредби, по които да се преподава. За това един съвет от мен: преди да търсите да запишете съответния курс, може да влезете в Национална агенция по професионално обучение и образование и да прочетете най-важното, което ви трябва. И по това най-важно да търсите съответните центрове за професионално обучение и преподаватели, които са които имат съответните специалности, за да преподават. Имайте в предвид, че в Закона за професионалното обучение и образование е казано, че хората по общата и отрасловата част на програмата, която е по държавния образователен стандарт, трябва да бъдат с висше образование по съответната специалност. Там, където няма висше образование, трябва да бъдат със съответната степен на професионална квалификация. Например, ако сте записали втора степен на професионална квалификация или съответно дадения модул от тази втора степен, този, който преподава, трябва да има втора степен на професионална квалификация. Трета степен на професионална квалификация могат да преподават за първа и за втора, но не и за трета. И така, всичко е в законите и ние работим по тях. Има я установената рамка. Просто преподавателите първо не знаят въобще по какво, някои от тях казвам, какво преподават и по кои закони, и оттам и самите потребители